Добър вечер, благодаря, че сте с нас. Защо се налага държавата да субсидира компаниите с енергоемки производства? Ами, мисля, може би да започнем от там, че още 2003 година Европейската комисия прие една схема за търговия с емисии. И това беше основният инструмент, който Европейската комисия прилага за провеждане на политиката по климата. Съгласно тази схема за търговия с емисии, недостигащите квоти на предприятията, които емитират такива парникови газове, трябва да се купуват по пазарни цени. Проблемът така се изостри изключително много последната година и трябва да отбележим това, че емисиите на тон в Европейския съюз, тъй като има борси за продажба на такива емисии, скочиха от 8 евро на тон на 25 евро. Тази цена влиза в електроенергията, в производството на електроенергия, в цената на електроенергията и оттам влияе върху конкурентоспособността, върху финансовото състояние на предимно, преди всичко на енергоемките производства. Това са базовите индустрии. Преди всичко са засегнати черната металургия, цветната металургия, химическата промишленост, производството на хартия и картон. Това са секторите и подсекторите, които са изложени на риск от тъй нареченото въглеродно изтичане. Тоест, риска се състои в това предприятията от тези сектори да напуснат пределите на Европейския съюз и да сменят дислокацията в страни, където няма такива строги ограничения или въобще липсват такива ограничения при техните производства. И това, разбира се, се съпровожда с редица негативни явления по отношение на загуба на добавена стойност, на брутен вътрешен продукт, на работни места и други негативни ефекти в самите страни членки. Поради този факт Европейската комисия издаде нова директива, с която разреши страните членки да компенсират тези по-високи разходи от тъй наречените индиректни разходи, включени в цената на електроенергията. Тъй като ТЕЦ-овете, въглищните централи, регулаторът им позволява, признава им тези разходи за закупуване на квоти, те влизат в цената и чрез потреблението при производството, енергоемките производства вече стават неконкурентоспособни. Те не биха могли да прехвърлят тази финансова тежест върху крайната продукция, без да загубят пазарен дял. Затова и Европейската комисия разреши на страните членки да приемат такива механизми за подпомагане. Това е по същество държавна помощ. Вече около 14 страни европейски членки са приели такъв механизъм. България също в момента чрез промени в закона за ограничаване изменението на климата предстои неговото внасяне в Народното събрание. След това е необходимо да се направи нотификация от Европейската комисия и чрез една наредба, която всъщност издава министъра на икономиката. В разработването на тази наредба бяха включени всички работодателски организации. Там са систематизирани критериите, изискванията, условията, на които трябва да отговарят тези 190 предприятия, които са обект на могат да кандидатстват за тази помощ, разбира се, ако изпълнят съответните условия. А условията са преди всичко да са в тези сектори и подсектори, те са упоменати с техните 4-цифрени кодове. Да нямат естествено задължения, просрочени, тези производства да генерират 60% поне от приходите. Това са най-така основните изисквания, на които трябва да отговарят и да кандидатстват пред Министерство на икономиката. До 25% от приходите на държавата от търговия с въглеродни емисии ще могат да се разпределят като субсидия при очаквани постъпления в хазната от около 750 милиона лева за тази година. Това прави малко над 187 милиона лева. Достатъчно облекчение ли ще е това за тези 190 компании? Не. Значи работната група, която приключи работа и вече даде своите предложения, се обедини около следното.
размера на общата финансова помощ, която ще бъде предоставена за компенсиране на тези индиректни разходи, т.е. като помощ от държавата за енергоинтензивните базовите индустрии, се препоръча да бъде не в този размер, а по-нисък размер, 33 милиона лева, което всъщност е около 4% и половина от продажбата на приходи от приходите от продажба на квоти във фонда за енергийна сигурност. Там за 2018 година са събрани около 700 милиона. Очаква се 2019 се очаква да бъде доста повече поради по-високите цени на тези квоти. Така че ние ще изпълним това изискване в рамките на 25%, но далече под тези 25% ще бъде общия размер на тази помощ. Какъв ще бъде ефекта на тази помощ? Това зависи, разбира се, от потреблението на съответното предприятие от тези сектори, от обемите на производство, които трябва да се докажат. Тук е важно да се отбележи, че това пък ще доведе до нарастване с 1 лев за мегават час на разходите на останалите индустрии в добавката задължение към обществото. Смятаме, че това е така приемлив компромис, от една страна да се защитат базовите индустрии, от друга страна и останалите сектори да не понесат така по-сериозен удар по отношение на нарастване на тази добавка задължение към обществото. Подобна държавна помощ обаче може да се отпуска още от 2012 година. В такъв смисъл, закъснява ли е страната ни с тази мярка? Така е, и доста страни въведоха преди нас размера на тази помощ, и в тези страни, които така сме прегледали, където има вече въведен този механизъм за компенсиране, там размера на тази помощ е от 4,6% стига до 65% от размера на тези приходи. Разбира се, за това си иска и съгласие на Европейската комисия. Ние сме на долната граница на този процент. Дали сме закъсняли? Закъсняли сме, но не е фатално, тъй като всъщност последната година се получи това драстично увеличение на цената на квотите. Ако те се бяха запазили от порядъка на 5, 6 до 8 евро на тон, те не биха оказали такова драстично влияние върху загубата на конкурентоспособност, но сами разбирате, 5-кратното или 6-кратното увеличение в такъв къс период и ясно е, че не може да бъде компенсирано без загуба на пазарен дял от тези предприятия, от застрашените сектори. И как се справят те към момента с това поскъпване на електроенергията? Мисля, че около 40% всъщност се е увеличил разходи. Те се справят, но това влияе върху тяхното финансово състояние и нашата надежда е, че за този регулативен период и 2020 година със задна дата ще може да бъдат компенсирани при тези високи цени, т.е. да получат съответната помощ с задна дата. Така че в момента действително там положението, така състоянието и финансовото здраве, разбира се, не е добро на тези сектори, предприятията в тези сектори. А като цяло, защо наблюдаваме този скок в цените на въглеродните емисии в Европейския съюз? Повече от 3 пъти. Вижте, това е политика на Европейската комисия. Знаете, че има и резервен фонд, в който има квоти. Тези квоти се интервенира на пазара. Целта на Европейската комисия е действително в един средносрочен аспект до 2050 година да има пълна декарбонизация, т.е. нулеви емисии. И в преследването на тази цел са всички тези стъпки и схемата за търговия с емисии, и цената на емисиите, и много други политики за енергийна ефективност, за дял в производството от възобновяеми енергийни източници и така нататък. Всички тези цели преследват тази цел за декарбонизация. Основната цел на политиката на Европейския съюз за климата.
как би се отразила в дългосрочен план върху българската економика тази политика. Обаче 2050 година може да ни изглежда далеч, но в крайна сметка тук много чувствителната тема за България са ТЕЦ-овете. Така е. Това, което работната група предложи, този механизъм да важи за 2019-2020 година. Европейската комисия в момента разработва, все още не е представила това с новата схема за търговия с емисии от 2021 до 2030 година. Там ще бъдат конкретизирани тези цели, включително и за нашата страна. Но натам се върви и държавата, и самите предприятия, и бизнеса трябва неизбежно да се да изпълнява тези изисквания, да ги отчита в своите бизнес планове, така че да не се стигне до ограничаване на производство, загуба на работни места. Това е политиката, която Европейския съюз няма да се откаже, особено с новото председателство на Финландия. Това са приоритети и в момента на Европейския съюз. Високите цени на въглеродните квоти стимулират ли топлоелектрическите централи да инвестират в модернизация, в намаляване на отделяните емисии? Случва ли се това? Много е скъпо. Много е скъпо да се правят инвестиции с цел намаляване на тези емисии и оттам спестяване на разходи. Правени са някои сметки, изчисления. Това са от порядъка на стотици милиони евро. Инвестиции, което не е по силите на самите централи да направят. Цената на тези емисии се прехвърля в цената на електроенергията и оттам при консуматорите, потребителите. И тук най-важният момент е самите потребители да намалява своето енергопотребление. Значи ние, когато говорим за компенсиране на съответни предприятия от застрашените сектори, от рисковите сектори, говорим за по принцип енергоемки производства. Т.е. те са енергоефективни, но тяхната природа на производство е такава, че обективно консумират високи количества електроенергия. Те не могат да намалят тези количества, но за останалите предприятия, които не са модернизирали своите производства, и ясно е, че това ще бъде първостепенна задача да намалят своите разходи за енергия. И тук вече могат много още допълнителни въпроси да се поставят, как да се изпълни тази програма за енергийна ефективност. Какви предложения бихте дали вие? Предложенията са в областта на енергийната ефективност са чрез тъй наречените бели сертификати, чрез изпълняване на тези цели, които са поставени и пред търговците, преди всичко на електроенергия, и към потребителите от индустрията. Там също се въвежда, би следвало да се въведе такъв механизъм за постигане на тези цели, тъй като България предстои сериозни, така предстои изпълнението на тези цели и в областта на енергийната ефективност, но разбира се, всичко е подчинено на тази основна цел за климата, за емисиите. Но енергийната ефективност, разбира се, тук са свързани въпросите и с цената на електроенергията, кросс-субсидирането на едни потребители за сметка на други потребители. Това води до липса на стимули за прилагане на енергоспестяващи мерки. Когато цената на едни потребители е по-ниска, става въпрос примерно за домакинствата, когато са регулирани тези цени, няма стимул да се повишава енергийната ефективност, да се пести електроенергия. Разбира се, това става за сметка на останалите, прехвърля се тази тежест, а те в много случаи са направили всичко необходимо да намалят своята консумация, но по принцип те са енергоемки. И затова тук се налага и този механизъм. Разбира се, многопосочни трябва да бъдат действията.
Международният валутен фонд изчислява, че за да се постигнат целите на Парижкото споразумение за климата, въглеродният данък трябва да се увеличи до 50 долара за тон в развитите страни и 25 долара за тон в развиващите се. Това ли е начина, чрез въглеродният данък, да се стимулират потребителите да харчат по-малко енергия? Така е, това се прехвърли върху цената на електроенергията и оттам влияе върху разходите на потребителите, на индустрията, на домакинства и така нататък. Така че това е един важен инструмент. Това е важен инструмент. Разбира се, тук трябва да кажем и това, че Европейската комисия има и резервен фонд от такива квоти. Тя също интервенира, също провежда съответна политика, влияе върху цените на емисиите. Така че това е, може би, най-важният инструмент, който Европейската комисия прилага. Много ви благодаря за този коментар. Ще проследим, разбира се, темата и евентуалните ефекти напред в времето за енергоемките производства, които изглежда наистина са в много уязвима позиция в последните години. Благодаря ви. Да, благодаря ви.